Здравейте! Аз съм Петя Самов и днес е 31 май 2024 година. Това е последният ден май и днес ще отварям коледката Темо. И ако се чудите защо са ми тези листи, за да може да пробвам новите ми цветове алкохолни маркери, които ми пристигнаха. И сега давайте да ги отворим. Аз тук си намерих място. О, не. Това не е завяване. И сега. Готови ли сте да гледате? Тач. На 3, 2, 1. Ето. Това са всички цветове, които ми пристигнаха в комплекта. Както виждате колко са хубави. Аз много искам да пробвам един цвят. Само да видя дали го има. В този комплект мисля, че него го няма, но ще пробвам един цвят, който бих много искала да пробвам. Да, ето този ще пробвам. Това е на Touch Hero. И сега ще отзапа това и ще така. И сега широката ще ви покажа. И още един цвят ще пробвам. О, има тук и бял цвят, който много го търсех, обаче. И има още от розовите нюанси имаше един цвят, който не го намирам. Може би го няма, но ще пробвам сега Milky Way. Окей. Така рисува този. Дебелата му страна е и сега ще видя, ако имам някой още много любим цвят, който от комплекти по принцип съм искала да го пробвам. Ето този, 198 ще пробвам. Ето този. Ето така. Този цвят. Общо взето това са тези маркери от Темо, както ви казах, и са само за 63 лева и 19 стотинки. Тогава ние ги взехме на такава цена и са много и са маркери с хубаво качество, така че ви препоръчвам да си ги вземете, защото цветовете максималните, които могат да бъдат, са 204. По принцип казвам, т.е. сама съм близо до 204, но няма значение. Но все пак съм доволен, че поне това успях да имам. Това ми беше голяма мечта, да ви кажа честно, да имам толкова много цветове маркери, да оцветявам. Нали знаете, че за канала също правя колекции и тези маркери тъкмо ще ми правят пакетите по цветни, красиви. И сега ще пробвам последни два цвята. Ето този, Кармин, номер 11. Сега. Тъй. Само ми чакайте да го отворя. Така. Ето това е 11 цвят. По принцип не мога да ви ги кажа всичките номера, но ако гледате сега ще ви ги обърна и ако можете да видите сега, мама ще ви покаже, тя е зад камерата. Ако виждате колко много номера са, това си е определено готино. Така че се заслужава поръчката за 63 лева и 19 стотинки. Ако бях на мястото на друг човек и знаех, че стават, бих дал толкова пари, ви казвам бих.
Така че ви благодаря, че гледахте това видео. Абонирайте се за канала ми, поставете лайк след това видео, пишете под коментарите, служете камбанката да бъде черна, за да може да получавате всички известия за моя канал. И също така ще ви оставя линка към тези маркери и скоро ще ви кажа, че ще имам още една пратка и още една, така че ще имам скоро още 2 поръчки, така че тях мога, не знам, в 2 видеа мога да ги направя, но ще видим, така че веднага само да го кача и ви оставям линка долу под описанието. Така че благодаря ви, че ме гледахте и до скоро!